игнорете, че имам кръв в лицето. Това е защото преди малко ми текло кръв в носа, но това е друго. О, Боже, провалих! Така, добре ли в... Стига, бе! Така, добре ли в моя сайт boshkata.bg. Днеска ще ви показвам изобретение. Игнорете, че отдолу става се чува егена. Днеска ще ви покажа нови неща. Примерно, днеска ще видите тази ножка. Как режи тази стайл. Ей! Това не сте го видяли. Монка, това го изрежи, брат. Ей, стига, бе! Така, хора, да преминем към другото изобретение. Да. Ей! Да. Ексуепа, е. Ексуепа, е. Да. Ексуепа, е. Така, хора. Най-добрата топалка. Това е най-добрата топалка, бе. Я вижте как топалка е. Перфектна за мухи. Това не беше по планта. Добре. Пистолет. Той май е воден. Пръста ми в очите! Ауч! Отново! След 15 пребиванки съм тук. Това е карта с памет. Корен квадратен от 121 е 121. Така, хора, премирам си мозъка. Сега, значи. Корен квадратен от 121 е 11. И хора, да знаете, че всички тези неща можете да ги вземете само за... Стойте, че... Можете да я вземете за ето толкова пари. Не, базикам се, аз да не съм прост, бе. Така, хора, че в днешно време всеки е побъркан за пари. Така, вие не ме гледате. Така. Лего сет! Лего сет! Лего сет! Само за 150 лева. Много е хубав. Ето вижте, има 10 000 части. Не, всъщност има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 11, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ето вижте. 1, 2, 3. Така. Ето вижте, много хубав лего сет. Даже един наш клиент може да му видите. Най-накрая ми пристигна лего сета от boshkata.bg. Стой да видим. Ама, то пише, че има 100 000 части. А те са само 6. Това не е истински пистолет, това е само ръка. Така, хора, това беше един наш клиент. Следващото нещо е този Ето вижте сега един дроп. Стой, че следващото изобретение падна. Света видите, че ли ми къв отписване. Така, да, може би преди малко не я знам, просто от нищото си играя и почва ми тече. Това е нещо много, ама не го пожелавам на никой.
Абе, хора, добър продукт, бе. От едно леко опускане се щупи целия. Много добър продукт. Само за 150 000 лева. Нищо, че в Тему можеш да го намериш за 30 лева. Моя се тая. Това е нашият мумбъл. Ето вижте. Той подскача толкова много, че направо ще щупи тавана. Раз, два, три. Ой, Божи! Направи дупка в тавана, ама. Кой си прави? Але хазяйна ще ме убие. Следващото е щипка. Нашата щипка само за 5 лева. Ето вижте. И можете да си захващате неща. Мега здраво захващате. Ето вижте. Така, към следващия продукт. Мека стрела. Сега, с този нъв е така. Така хора беше мега мека и нъв беше мега хубав. И още един нъв с барабан, че ще се стълна ръката и уж това гарантира, че няма да заболи. Ма то аз нямам нищо, какво се филмирам. Така, след тая. Фенерче за операции на ушите. Тук светиш, правиш. Игнорете, че е толкова слаб. Какво се прави? Даже можете да изучавате и стотинки. На по-свето. Абе, той едва свети, бе! Хой, игнорете ми думите. Хой, новата ми... Чакай, объркал съм книгата, извинявам се. Това е книгата на къиската. Вярвам, че вчера си я взех да я чета в офиса. Хора, на къиската книгата е мега яка. Ако искат, тази книга не е моя, е на къиската. Ако гледате къиската, напишете в коментарите. Хаштаг къиската е мега яка. Сега. Ето е моята книга, която съм генерирал с AI. Генерирай са, бе, книго грозно. Всъщност знаеш ли какво? Може да си поръчам от някой сайт и да кажа, че книгата е моя, а тя да не е моя. Ма той снима ли, бе? Това не беше по план съвсем, но ето я новата ми книга. Четете я за Майнкрафт фермер. Следващия ми продукт е чисто новият iPhone 17 Pro Max. Време е да му направим най-хубавия дроптен. Нормален телефон обикновено не се чупи, като го изпуснем от тази височина. Добре, издържа ги му. 2, 3, 4. What? Тия неща. Така, хора, можете да си ги поръчате от boshkata.bg. Даже ще ги потърся на телефона. boshkata.bg. Няма намерени файлове. Само и това ми оставиш. Така, хора, новия бинокъл. Не знам дали. Аз съм грозен. Мега грозен съм. Здравейте, аз съм грозен. Така, хора, това не беше много по план. Това е нашата нова покривка, която изобщо не се мачка. С лекота, вижте. Да. Това не беше по план. Както и продаваме... Ишъм се не знае. Продаваме гащи! Много са хубави, вижте. Не е един хубав продукт. Можете да го използвате в скетчове като те. Стамати! Кога се прибираш, бе? Да, това беше един наш клиент. И така, хората, последният ни продукт е тук. Лаптоп за 150 милиона. Не! Гогички ми лаптоп, бе! Добре, хора, да сме малко сериозни. Работи, бе! Работи, бе! Моля ти за работи, бе! Хора, това е
демо, нищо, че скоро ще излиза и Windows 12, но това е друг въпрос. Така хора, мога да напомням ви, че тези неща можете да си купите за точно толкова пари. И така хора, аз бях Бушката.bg и чао!